Здравейте хора, аз съм Петър Иванов. Ето че вече знам как да обърна екрана на играта. И разбрах защо е така. Защото като почвам клип и нали не съм в играта. И така че и като влизам в играта и се бъгва и за това. Така че, ето ме. Че да направя тук настройки, че Надя играеше преди малко и Рая Беге по-точно и тя направи first person. Скина ми това така и давай. Аре. Така, мисля да направя поредица на Survival. Ще напиша просто Петър Ти. И така. Нали в Google Player играта се казва Crafting. И е безплатна. Даже вижте, можеш да шифтваш. Нали аз казах ония клип. Така. Нали тази чупя дърво. Ако ми лагва моя глас, извинете, това не е моят проблем. Мисля, че е от телефона. И също така може някой път да ви лагва играта. Дет снимам, нали? Не докато играйте. Така. Мисля да направя настройките. Се въртя по-бързо. Мисля, че това беше. Айде да видим. Ами... Чакай сега. Пак ще се пробвам да видим. Ско толкова малко. Добре. Ето, направихме ги. Сега давай. Абе. Хора, не искам с стрелкичка да игра. Трудно ме, аз свикнах така вече с пръсти. Ако ви дразни, просто кажете и че ще съм готов да свикна. А как тук и също така, такова ще правя. Ще правя клип за предизвикателство и въпроси. Можете да ми напишете в коментар какви предизвикателства или чалънджи и въпроси да дадете и аз ще направя клип. И няма да изписвам коментарите на екрана. Извинете, но ще покажа от телефона и от компа коментарите. Така че спокойно. О, ябълка. И коза. Забрех, че козите трябва да се убиват, нали, за легло. Мирай! А така, също така да дават експи. Да направя малко дърво. И да, някой ден ще игра с сестра ми. И тя има YouTube канал. Пише се Рая БГ. Рая и БГ се пише отделно. Какво да направя? Да. Пречки. Давай, бе. Айде, бе. Добре. Задължително кирка. Аз по принцип първо си правя кирка. За като намеря кабелстон и нали от кабелстон първо ще правя така. Намерихме кабел, както го виждате. Айде! Оф, като излизат тези снимки, много ми лагва. И вау. Абе! Така. Там няма да чупя. Няма да разкувам, защото ще ми пани гравила върху тико. Чека да взема кирката. И чупя. Да, аз ще чупя докато се вчупи кирката. Споко това няма да отнеме толкова много време. Айде. Ах.
така. Тези неща малко ще ми пречат. А също така от тези неща мога да си кръфна хубав камък, който ще стои много яко на, за кръста. Знам го това, защото съм го правил. Давай. Чупи. Така, айде. Оф, много лагва. Така. Това имам газо. Оу, джакпот, кол. Виждате ли просто от първи път кол? Оу, е. Да. Просто мога да намеря айран. Нали, винаги като има кол, може да намеря айран. Види, всяко ми има късмет да ни падне гравил. Така, още малко се чупва кирката, както искаме. Това не е целта. Естествено. Да чупим тези неща, защото нагоре има кабелстон. И е много тъмно. Майца, а така. И чупи. А също е така, че има страх да не падне гравил. Добре. Дай още. И радвам се за първ път, като правя клип за дето искам да снимам от телефон и това се е сбъднал този път. 7 минути. Да. То сега ще се чупи кирката. Е, ето. Мисля да направя поредичка от Майнкрафт. Опа, идвай тук, идвай. Идвай. Няма да ми бягаш. Идвай. Къде бегаш? Ааа! Така. А така? Да убием и от нея. Идвай тук. Айде! И така. А също така правите легло и от различни цвят вълни. Ето. А сега мисля да направя две кирки. Всичко по две. Така. Още дърво и пръчки. Така. И друго ще направя. И печки. Не мога да направя. Добре. Браво, така. Така, че да убия тис. Хей, чакай, аз забравих да взема кола. Добре. Але. И така, мисля да тук да приключа клипа. Чакайте само. И ето това бях аз, Петър Иванов. И благодаря, че бяхте с мене. Аз бях Петър Иванов, казвам вече. С мен тук беше Рая БГ. Рая БГ, кажи нещо. Какво да кажа? Добре, ето че чухте. Абонирайте, лайквайте, коментирайте също и за нейния акаунт се. Абонирайте, нали както ви казах. Пише Рая и БГ, но Рая и БГ отделно се пишат. И абонирайте, лайквайте, коментирайте и до скоро.